Това е бразилски ресторант. Това е момчето, което не реже месото. На корем се реже. Окей, кай. През няколко минути минават хора, които ни дават разни неща. Меса, и такива са шапки, най-различни меса. Другото е на корем. Грубо излиза някъде около 20 на долара, съвсем грубо казвам. И там се прави месото вътре и това нещо се приготвя. И после го изкарват и го разнасят с таблата. Има най-различни хора, седат тук, черни, бели, всекакви. И тук има на корем. Човек се поръчва като блок маса. Не си поръчва, си сипва направо, което си харесва. И тук има полуготови неща. Всъщност тия са готови, салати и така нататък, а там има полуготови, които като кажеш ще ги приготвят. Суши има също, гъби има, фонтан с шоколад, рибка разни, скариди, охливи. И тук продължават китайските работи, пак скариди, картофено пюре, китайски разни работи. На мен ми е много любимо, ей тук да се дойда, взимам си на корен сладолетче, колкото мога да изям. И тук са десерти. И така, това е общо дето. И там има място за оркестър. И вечер, сега е през деня, вечер свири оркестъра.